Hindi buta, hindi buta. Копрай то, копрай. Варти. Варти перката варти. Кое върти? Перката варти. Перката върти, Перката варти. Я пипни. Леко ще ти париш пръст. И какво правиш? Пръст. Я ще покажи мазолите. И какво ги правиш? Ям ги. Много са вкусни мазулите. Много са сладки. Сладки ли са? Сладки са я. Че хубаво. Пуши цигара. Я пуши малко. Имаме бира. Ой, биричка си имаш. Биричка си. Браво, браво, браво. О, тук и рибка си имаш. Имам си рибка си имам. Вземи си ме изяде. Ти на мезе ли караш? Какво панда? И пачката. Да изяжи го. Спари си да. Виж каква риска има. Хубава, хубава. Нали? Да. Много е хубава. Хубава кучи! Стой го. Кой ти прави кучето? Мяу ми прави. Как? Мяу. Как мява? Мяу. Ето мяу прави. Бе, той котка е. Ти не е куче. Кучето бал прави, кучето бал. Не! И аз не прав да те видя. Не искам. Стани. Не искам. Аз ще дам 50 синка. Дай ми стотинки. Първо стани, после. Може да малко грабиш? Да. Вари малко назад. Вари. Кой си криеш ти? Парчето. Я играя малко кючек. Как играеш ти, кючек? Я кючек. Добре. Светло. Ти пенсия вземаш ли? Да. Колко вземаш? Карелия. Цигарата ли? Карелия. Цигарата Карелия? Да. Как се казваш ти? Ало? Радо. Моля? Радо. На кой си им баща си? Радо. На Радо съм. На врата пише забранено за педали. Ще влизаш ли? Не. Ясно. За какво ще влизам? Да не съм педал случайно. Педал ли си? Не си педал. Хомо ли си? Какво мислите с този спенер? Хомосексуален ли си? Да. Хейтери какви са? Те са педали.
Ай, кажи чао, чао, кажи. Кажи чао, бе. На кой да кажа чао? Ще гледат хората си в момента. Кой ма гледа? Моля? Що се смееш? Кой ма гледа? Никой. Сега ми свети 100 спинерва. Господине, Кажи чао. на кой да кажа чао? Но ние отгоре кажи. Чао. А, а. Чао. Дай една целувка, дай. Муа. Я покажи как се целува с чашата. Добре, сега тръгва се. Кажи, пак ще има клипове. Пак ще има клипове. Ама откъде да го гледам това нещо? Пусни с телевизора. На телевизора дават ли го? Дават го, да. По новините ли ще Да, го гледам? да, по новините. Ай! Радваш ли се? Да, много се радвам! Виж цигара е. Да, разбрах. Карелия, на те? Карелия. Карелия, да. Ай, кажи чао и спирам. Чао! А,